Наркоплантацията в Житница била разкрита след междусъседски скандал за ограда. 57-годишният тексер се скарал с братовчет си, с чиято къща граничил имотът му. Неговият роднина искал да прави бетон на стена между парцелите, но възрастният мъж го изпреварил, започвайки да гради камъни. Според местните, след избухването на спора на мястото пристигнали полицаи, които открили и наркоплантацията. Това разказаха пред нашия екип жители на Черноочинското село. Припомняме, че от двора на 57-годишния мъж полицаите иззеха 254 растения канабис с различна височина и с общо тегло 5 кг и 700 грама. Наркотикът е на съхранение в районното управление в Кърджали, притежателят му е задържан за срок до 24 часа в полицейското управление. Образувано е досъдебно производство по член 354 алинея 1 от наказателния кодекс за незаконно отглеждане на растения от рода на конопа. Дрогата е открита в двора на ексер. Мъжът е безработен, живеел сам от години. От време на време заминавал за чужбина за по 2 месеца. Според съседи, мъжът обичал да обикаля и за благородни метали из района, за което разполагал с металотърсач.